Хей, hey, здравейте, приятели, аз съм Лагаров и съм тук с още една история, както винаги. Това е история бе, Лагаров, от последните години буквално има супер малко истории. Само играеш някакви игрички в другите гейминг канал. Само 2-3 истории си ни метнал. Окей, okay, де, сега съм тук и както виждате съм с фейскам, така че оставете един палец за тази история и също може да видите моят линк за зомбе в описанието и да си купите нещо, за да ме подкрепите. Стига толкова реклами, окей, okay, писаме от реклами на мен, честно казано. А, така че нека директно отиваме към историята, която е как ми разбиха сърцето ам, за първи път. Между другото, току-що, докато започна да разказвам тази история, ми дойде още една идея. Дойде ми още една реализация, че преди няколко месеца ми беше разбито сърцето още веднъж, но този път не беше от момиче. Ще ви кажа малко по-късно за това, но нека сега да ви разкажа за този момент, в който ми разбиха сърцето. Момента, в който момиче ми разби сърцето. Те хора бях около 5-6 клас. Те през тези години хора като цяло нещата, които правих, бяха да карам колело да се мута, по квартала, да правя какви ли не глупости с моите приятели, много от които глупости съм ги разказвал в други такива истории. Ам, оставям линки за плейлист с историите, ако някой иска да си ги припомни или да ги чуе. Но като цяло това е малко различно нещо. Защото в тези години наистина фокуса ми беше да правя главно дори, да играя GTS на Andreas, да играя CS1.6 и това беше. Но дойде момента, в който започнахме да се шегуваме с едни малко по-големи момичета от квартала. Ние може би сме били, не знам, 5-6 клас, на колко 12-13, нещо такова. Тези момичета бяха на около 16-17, даже някои бяха, мисля, че 18 годишни. Беше цяла групичка от тези момичета и ние започнахме да се закачаме с тях, да им обръщаме внимание и просто да стават някакви закачки. Тогава аз винаги бях и малко по-страни, но си спомням, че точно към едното момиче просто имах симпатии, просто харесвах тази какичка и просто исках да представих си, че нещо може да стане между мен и тази какичка тогава. Бях малко срамежлива момченце, което за първи път просто започна да обръща внимание на другият пол. И сега ще ви разкажа какво се случи по-нататък. Не, няма да я наричам със истинското име, просто защото не искам да стават някакви драми. Надали тя изобщо ще види това клипче. Опитвам се в момента да сетя за име на момиче, което като цяло не познавам такова момиче. Мисля, че Петя. Не познавам момиче, което се казва Петя, ако познам такова момиче, то гледа клипа, много съжалявам, че съм те забравил. Петя беше красива, по-голяма от мен и аз доста си мислих за нея. В нашата групичка имах още един приятел, който ще наричам, да кажем, Димитър. И той я познаваше малко по-добре и от време на време ходеше при тях. Както ви казах, аз през повечето време бях отстрани. Не се вряхме много често около тях, но от време на време и така, смисъл, случваше се да се засечем просто. И в един момент, в който бяхме аз и Димитър, аз просто реших да му споделя като едно малко наивно дете, че аз си харесвам и си мисля по 25 Часа на ден за нея и че просто си представям някакви неща в главата ми, че нали, можем да бъдем, може би, някъде в някаква реалност. Гаджета. Нестина си го представях и го исках. И той ми каза: Хм, ами, след като я познавам, може да ти помогна и да направя нещо по въпроса. И аз като още по-голямо наивно дете, просто да започнах да се радвам супер много и започнах да го вярвам още повече, че всъщност може да стане нещо с неговата помощ. Ох, колко грешах. Минаха няколко дни, ние излязахме отново да караме колело и той идва при мен и буквално ми казва, хей, аз си взех номера. Аз буквално имам номера и просто ще ти го дам. И аз бях като... Буквално сърцето ми хора, не знаете какви емоции усетих тогава. Щом ги помня толкова ясно, супер много се зарадвах, че буквално и имам номера. Аз съм сигурен и си спомням, че аз нямах смелост да извънна. Аз изобщо не съм си помислял да извънна, но просто се радвах, че имах нейният номер в моя телефон. Сърцето ми потрепна, видях как небето се разтваря и как всичко е възможно. Буквално усещах любовта, без дори да знам твой любов е така. Не може да разпора да мисля за нея и да си представям как това със сигурност, със сигурност 100% ще бъде първото ми гадже. Аз дори нямах смелост да извънна. Та да записах и номера в телефона и по уния времена всички имахме Nokia телефони, които имаха Bluetooth и си пращахме различни песни. Аз имах доста готин телефон, между другото, Nokia Express Music 50 от 30, мисля, че беше. И то телефон валеше супер як звук. По-големите от вас, между другото, напълно знаят с говоря и със сигурност това им носи някакви готини и топли спомени. Спомням си, че си пращахме а, на един рапър Soulja Boy който е пълен палачо и той човек буквално продаваше а, някаква гейминг конзола, опитваше се да скамва хората с тази гейминг конзола, то това стана скоро, между другото. Не, не искам да говоря така за него, че е палак, обаче просто човек направи някакви нови скандални неща през годините. А, може би ако сте чували песента Crank Dad, се е просто Soldier Boy of Enid, oh, watch me crank that, wow, watch me crank that Superman, oh, Superman, that, oh, crank that. Soldier Boy, Crank That Soldier... нещо такова беше. Имаше един много тъпта <laughs> Имаше един много тъп танц между другото и като цяло Soulja Boy се облича по много смешен начин. Един интересен детайл е, че аз в тези години по-скоро малко преди това, може би съм бил малко по-малък, може би 4-5 клас, а, копирах а, този начин на обличане и се обличахме с широки дрехи, буквално с мега широки дрехи. Може би изглеждах по този начин, изглеждах много нелепо тогава. Разумвам се, че тази мода в момента не се е върнала, но в някакъв момент съм сигурен, че тинейджерите първо ще започнат да се обличат по този начин. Сигурен съм, че някъде имам просто все още тези дънки на Марк Еко, които бяха от Бъртовчет ми и просто бяха огромни. Аз съм сигурен, че в момента тия дънки аз целия ще мога да вляза в тях, ако ги намера. Споменавам Soulja Boy и този детайл, понеже uh, Soulja Boy имаше една песен, която беше малко по-любовна така и също леко крени, че тя се казваше Kiss me through the phone, през телефона. И когато аз получих нейния номер на Петия от Димитър, uh, аз имах тази песен на телефона и имах функцията на моя телефон да си слагам на всеки човек да ми, раз... да ми звъни с различна мелодия. И сложих тя да ми звъни с Kiss me through the phone, и тази песен на Ликаше и така. та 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 I just wanna kiss you, you know that I miss you. И нещо такова беше, и пак като го говоря хора между е така буквално, и смисъл усещам то спомен го преживявам отново по някакъв начин, по много готин начин. Просто е готин и забавен спомен. Та, аз си сложих тя да ми звъни така. Baby, I just wanna kiss you. Смисъл и... Окей, okay, добре, нищо не стана. Прибрах се вечерта, отново си мислих супер много за нея. Просто си Представих и си мечтах, че тя ще ми извънне. Не знам защо, аз съм сигурен, че тя дори, не ми е знала името тогава, аз дори не съм говорил толкова с нея, аз само съм си казал, здрасти, е така? и съм сигурен, че тя не ми е знала името, не е знала изобщо кой съм аз, кой е това някакво малко дете човек, някакво малко рете, което си представя някакви неща в главата, но да надеждата беше там, и просто си представях как в някакъв момент ще чуя та тъ Както и да е, идва другия ден и аз съм в училището с мои приятели. Стоим си просто и си приказваме, а аз от време на време се сещам за нея, от време на време просто е така. Си правя някакви други неща. Вече започна да става тъмно, сигурно е било след 9.30. Беше лято и по принцип моят вечерен час тогава беше 10. Смисъл, стана ли тъмно до 10 часа, аз трябваше да съм си в нас. И точно когато стана тъмно, някои от моите приятели, които бяха около мен, започнаха да се разотиват. И в този момент, когато аз най-малко очаквам, сърцето ми просто падна. Не, то не падна, то просто изкочи през градите ми. Не съм сигурен дали тогава ми приуша от щастие или просто влязох в някакво друго измерение за около 2 секунди, но хора, аз чух та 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 Започнах да трепера цели, извадих си телефона и видях буквално, че пише Петя е така. Сигурно ми отне около 15 секунди да вдигна, буквално 15 секунди, тя не спираше да звъни. И през тия секунди аз съм гледах в училището и видях, че тя и нейните приятелки, и тогава в далечината ми се стори, че и Димитър беше там. Те бяха на една пейка, която беше на около, сигурно не знам, някакви метри. Абе, далечко си беше, но ги виждах и знаех, че тя е там. Поех си хора, казах си сега или никога и просто вдигнах телефона. Като мъж, не, като, като дете, като малко дете. <laughs> Дигам телефона и буквално треперя, не мога да кажа нищо, не знам какво да кажа, нямам си идея какво се случва в този момент, просто треперя е така. И сърцето ми топти супер силно. И само чувам, ау, кое! Алко е, в този момент всякакви неща минат през главата, какво да кажа. И аз в този момент трепери съм Ник, Ники, Ники. И тя е като, а, о, кой Ники бе? И аз, еми Ники с колелото. И в този момент чувам как те започват да си шепнат и да си говорят някакви неща. Всъщност те не си шепнеха, но просто си говореха някакви неща, но аз не може да чуя какво си говорят. Чух е леко като смях и, и, в този момент с един глас, който е леко като се погнуса, само чувам. А, то ли бе? То ли бе? То ниския с колелото с шапката, то ники ли бе. Отново чух смях и след това чух, яла, е тука. И аз буквално ги гледам, аз ги гледам пичове, и, и те ме гледат, и аз виждам, че това всъщност там е димитър. Той седи при тях и той ме казал, че аз съм там от среща и буквално се бъзикат с мене. То предател! Предаде ме, аз споделиха, той ме предаде. Я ела, и аз тръгвам към тях. Тръгвам, хора супер бавно, треперя, просто като някакво робот, че тръгнах хора супер бавно към тях, ей така и да си бутам колелото и колкото повече се приближавах, толкова повече чувах и просто усещах как съм супер унижен, защото те се смееха. Те се смееха колективно, бяха около 3-4 момичета и Димитър. Аз в този момент се насирах буквално, ей така, смисъл буквално се насирах. За втори път, защото първото ми насиране беше когато тя ми звънна, когато чух Съжалявам, съжалявам за това. <laughs> Те продължих да се приближавам и продължавах да чувам смеха все по-силно и по-силно. И накрая чух. А, ти ли си тайният ти обожател? И в този момент просто замръзах на едно място. Замръзнах, погледнах ги, усетих унижението с всичка сила и се обърнах. Обърнах се и си продължих. Смехът започна да става все повече и повече, но аз си тръгнах. Тръгнах се от училището, прибрах се в нас, просто си легнах не можах да заспа. Всякакви неща ми наяха през главата, но най-важното е, че просто бях унижен. И с тежко, много тежко разбито сърце като за дете. В смисъл като за дете разбито сърце. Защото това все пак е първият път, в който ми се случва нещо такова. Първият път, в който нали, показвам някакъв интерес към момиче, представям си нещо, че може да стане, усещам някакви емоции и това ми се случва. Така че да, това е първият път, в който ми разбиха сърцето и като цяло това е история, като... Но чакайте, има още едно разбиване на сърце, което стана много скоро. А относно това, което ви казах до сега, хора, ако харесвате някое момиче или момче, просто отидете и му кажете според мен, стига нали, да не прекалявате с някакви неща. Имам предвид, няма отвора да си притеснявате Другият човек или ще има чувства към вас, или няма да има чувства към вас. И така ще бъдете сигурни и няма да го мислите и да си притеснявате и да си фантазирате някакви неща. Просто го направете, за да ви се изчисти. Така ще станете по-силни и по-уверени. Това е моя супер малък съвет относно тази история и съм сигурен, че сега си казвате да, то е много лесно да го кажеш. Така, ама... Не, между така е, знам. Знам, че е така, но... Или го правиш, или не го правиш. А сега, относно вторият път, в който ми разбиха сърцето, не го направи човек, ми интернет сайт. Това е непопулярният да, виждате кой е интернет сайт и може би ако знаете за този сайт а, наскоро изтриха всички видеа от него и това е старят ми профил поне един от двата а, качвам като цяло видеа от 2008 година бате с снимката на Тупак е така със средния пръст и Джейсън Ворхис и просто ми изтриха видеата. Радвам се, че поне успях да реагирам на едно видео, което съм снимал като съм бил на, мисля, че 11 години. Ей, тук в това видео реагирам на мое видео, когато съм на 11. Това ми бяха двата профила в и както виждате имам видео от 2011 година. Имам видео от 2008 всъщност. Ето това е 2009. като цяло доста простички видеа на GTS Andreas, които няма кой знае каква стойност, но по някакъв начин тези видеа бяха в сърцето ми и ми е тъпо, че не успях да си ги изтегля. Тъмнелите стоят, но когато ги отворят, те не се отварят. 70 или 80% от тези видеа съм ги снимал аз, някои съм ги теглил от YouTube, като ето това клипче на Soulja Boy SpongeBob пародия, човек. Uh, но голяма част съм ги снимал аз, my first gameplay, снимал съм на Little Speed Underground 2 с Fraps, тук на 20 FPS, на някакви модове на Far Cry 1, uh, някакви модове на GTA San Andreas. Е, това е най-първото ми клипче. Даже съм написал първият ми клип. 2008, втори 12 2008 година. Това е първият ми клип, който някога съм качвал и не изузнам какво е случва в него. Просто взимам това Мазерати в GTA San Andreas някакъв мод и подскачам с хидравликата и има някаква чалга, има радиостанция с чалга и се пее нещо от сорта на ти си бурята в сърцето ми. Не се шегувам дори. Имах канарчета, клипчета на канарчетата ми, които отдавна вече ги няма. Як Кутер в GTI San Andreas, Dirty Мод и като цяло, да, на Flat съм снимал. Малко страх, това е предаването Fear Страх и тук бях снимал някаква 22 секундна uh, просто сучка с Джо Роган, понеже този Джо Роган с подкаста, той тогава водеше това предаване Страх и спомен Джо Роган тук. Но да, като цяло това май бях аз. <laughs> не, това не съм аз. Um, това са ми моите клипове в детството. 2008 година. Много no генгста, брат! Има цели 9 страници, но може би са половината, защото имах два канала. Първия беше Nixon 5000 и си забравих паробата и си направих Nixon 5000. X и си качих тогава видеята. В смисъл, наново почти половината видеа, така че някои са двойно качени, но а, това клипче но ми е много тъпо, че не мога да го видя. И тук бях сложил мод в GTS на Андрея за туалетна. Като цяло, всякакви просто човек. Някои са качвани, това е качвано, свалено от YouTube и е качвано просто това също. Но повечето са някакъв мой геймплей. Цъкал съм на Лимбо тогава, това съм го забравил. Вау! Аз направих поредица на Лимбо, буквално преди два месеца, е така в гейминг канала ми. Като цяло, да. Това е просто. Ето ги тези повтарящи се клипове. Първия беше в Никсън 5000 и това е fx защото си бях забрал паровата. Той стори 3 снимал съм на някакви детски игри. Uh, някакви тагове, човек, what the fuck, това бяха някакви... Не знам откъде си тия клипове, честно. Няма, ням, няма значение. Това е преди много време. Боже. Финис и фърп. Съм снимал просто с... Uh... Камерката, зех на телевизора, <laughs> FD, скейтър. Um, това беше един приятел. Просто направи един дроп с кейта и, и вижте качеството. Това е снимано с някаква Nokia, супер скапа на Nokia. Това е, това е по-малко от 144 p в YouTube. Това е. Това са много стари видеа, но вече ги няма. Вече ги няма и сърцето ми е разбито. Шрек 2, искам си геймплея на Шрек 2. Искам си... беге Анди, това мога да се намери пак. Клипче беше много яко, между другото. Яка Брица, Нефесе, Уада, Пряк път на Counter Strike Source, човек. What the hell? Това всичко е моя геймплей тука. Леле, това бяха много хубави времена. Е, човек, действа нормално, смисъл. Просто готини спомени. Които ги няма. Но ги има тъмнелите. Поне, поне съм благодарен, че тъмнелите ги има. Darksiders. Та игра май беше яка. Тексаско клане играта от 1983 г. Знаете ли как изглежда тази игра? Изглежда по този начин и бях снимал геймплей на нея. <laughs> oh, <a> <laughs> Още си спомням звуците от тази игра. Тогава моите приятели знаеха за канала ми и много ме питаха точно ето заради това клипче, ето тази лада къде се ми е намерил в GTA. И аз им казах и ми не знам, просто я видях. А, всъщност тази лада аз се бях сложил, бях сложил самия мод, бях изтеглил мод и се бях научил да сменям колите и като цяло да. Беше доста култово. Със сигурност би ми било по-тъпо, ако тези клипове имаха фейскам и ако аз коментирах в тях, но аз не съм коментирал в тях. Аз коментирах само едно видео и успях да реагирам на него преди да изтрият видеята от този сайт. Така че няма кой знае каква драма и by the way, от 2009 година съм снимал на някакви истер Тук бях показвал това с нарязания човек с резачката в Vice City, ам, и да, някакви бъгове. Малко ми е тъпо заради ето това клипче, понеже GTS and Andreas Cool Mod, чудовищата от канала. GTS and Andreas Cool Mod е мод, който аз направих, когато бях пети клас. И под направих, аз не съм направил колите и текстурите, аз просто изтеглих и смених всяка една, може би почти всяка една, Uh, кола uh, в играта, смених звуците на колите, смених голяма част от текстурите и качих този мод във вторен сайт, в пети клас. В вторен сайт, който вече не съществува и просто беше премахнат от Геребов, мисля, че или от uh, някакви такива други служби. И беше много яко, понеже бях качил мода в вторен сайта и имаше около 10 000 тегления. В смисъл, някаква голяма част от българите тогава са теглили моят мод, който аз съм направил, който аз съм, аз съм и аз просто съм направил един с Биркенштайн от, от модове и съм го качил. Не съм направил текстурите, но си спомням как моите приятели от uh, 5 пети клас теглиха моя мод и просто като цяло в Даскъл в пети клас за няколко седмици бях малко популярен, защото аз бях момчето, което е направил кул cool и като цяло да, това беше готин спомен. А относно чудовището от канала ето тук има една траба. И ето тази тръба, аз бях направил някаква канализация, буквално тръбички с Map Editor, от а, началото на Сан Андрец, като пуснете нова игра там при колелото, от там имаше тръбички до Growth Street. Те бяха във въздуха, не са били под, а, нали, отдолу, защото само така можех да ги направя. Просто с някакъв мап едитор спамих тия тръби и бях сложил по някакъв начин да се спамват а, някакви хора с текстури на чудовища в тръбите и, и беше, беше яко. Реално беше доста забавно това. Тия клипове са теглени. Тия клипове съм ги снимал. <съща> жалките ми опити за скокове и каскади. Жалките ми опити за видеа по-скоро. CJ от качалката изтрепа цялото полицейско управление. Perfect quality с фрапс на 20 FPS и 480p. Perfect quality, човек. Perfect quality. GTA Vice City е колене на хора. Уоу, wow, снимал съм на скуки! Аз буквално съм снимал на тази игра в този канал преди няколко години. Това го бях забравил. И тук просто много нагло бях откраднал между другото тези видена GTI и The Balance of Gay Tony и просто това са как се минават мисиите, бях ги взел от YouTube и ги бях качил. И това беше момента в който спрях да качвам видео в Ебокс, някъде около 2011 година. И после започнах с YouTube 2017. 2016, но с един друг канал, който не се получи. И като цяло, да, това е хора. Благодаря ви за гледането. Надявам се да ви е било интересно. И може да оставите един палец нагоре. Вижте линковете долу в описанието. Оставям си и Twitch канала. Може да ми последвате. А, в някакъв момент може да опитам отново да стрима в Twitch. Не знам точно кога. И да ви има ли проще бъде забавно и приятно. И като цяло да. Peace out и горе главата. Всичко ще бъде наред.